Снявай. Здрасти, аз съм Георги Рангелов и днес ще снимаме на Майнкрафт как сме в бягство от затвора. Тук сега е стаята, килията и тук сега още малко ще ме викнат на това, за вечеря и така нататък. И сега отивам. Сега ще направим нещичко. Не. Да, айде не. Сега, приятели, отивам да копвам. Стига да е. Супер. И сега тук има много такива. Няма да го чупа много време. Акти. Ей! Убих тоя конде. Трябва да копам. Сега трябва да го чупа. Още малко есть. Супер. Супер живо. Да влезем. Този затвор е много странен. Не е странен. Да, обръках се, много е странен. Много храна. Не мисля да си ги храна. Как трябва да я пребера? Или не? Това са камери. Искам за малко чак да закрия камерата. Трябва да закрия тази камера. Чакай, сега мисля, че ще успея. И бам! Опа! Просто... Натя, тъпки връсен! Аре бе, бабо!
Искам следобеден сън! Аз ще се отъпи тези хора! Чакай, иначе знам едно място, където мога да се измъкна. Чакай малко, мисля, че сбърках мястото. Ай. Оп. Ох, чакай. Не, чакай. Не. Ух, добре, че този полицай не ме забеляза. Дори трохичка да... Чакай. Yes. Да. Някакъв мой приятел ми е оставил... Я! Шахта. Трябва сега да ме видят. Това беше края на клипа. Само и тук само да таком това. Това беше края на клипа. Чао! Хора!